чуем изпълнението на една малка пианистка и певица. Тя се казва Ванеса Генчева от детската музикална школа при Народно читалище АУР. Преподавател Елена Йончева. Стана отличник в фестивала, организиран от Съюза на Софийските народни читалища за музикални инструменти на пиано. Но тази вечер тя ще пее за нас. И това ще бъдат песничките "Пролетна песен"